А в община Царево започна премахване на бунгала, изградени незаконно в горски фонд и земеделски земи. Акцията е след влизане в сила на заповедта за премахване на обектите и изтичане на срока за доброволно изпълнение. На къмпинг Якото място има издадени няколко заповеди за близо 80 обекта за премахване. Някои от тях не са обжалвани и са влезли в сила, други са в съдебна фаза. Собственикът на къмпинга вече е премахнал доброволно някои от обектите. Изненадан бях от факта, че иска да съборят точно тези бунгала, които не са в обхвата на заповедта, която е издадена през 21-ва година. Тази заповед, конкретно заради нея беше акцията, а обектите, които засягат тази заповед, са премахнати напълно. И в момента реално ние сме в строителна забрана, а напринуждават, докато целият обект е пълен с туристи, да извършваме събаряне, което не е добре за никой. От една година водим дела. Въпросът е, че некоректното отношение никога не е толерирано и няма да бъде толерирано от общината. Имахме огромното желание на срещата в Народното събрание да се даде ход на наредбата за къмпинг зоните, но това, което стана ясно е, че тя ще бъде изхвърлена в кофата с боклук и ще стартираме писане на нова концепция за туристическия продукт, което означава, че такава наредба не виждам скоро да има. Така или иначе, това беше последната вратичка за тези хора, които некоректно, бих казал, незаконно са поставили някакви такива къщи, защото те си цели къщички на тези места. И в крайна сметка влизаме пък и в изпълнение на решението на съда. И към друго